Делници е предаването, което гледате в момента, и от ваше име казвам добър ден на госпожа Цвета Цветкова. Добре дошли. Добре, радвам се да ви видя. Тя е представител на политическа партия България на труда и разума в днешното издание на предаването. Участвате в извънредните избори за 46-ти парламент. Да. Вие сте кандидат за народен представител, доколкото разбрах, от 26-ти многомандатен избирателен район тук в столицата. Точно така. Аз ви поканих, госпожо Цветкова, най-вече за това, че за социална политика, като че ли до този момент всички, които са заявили участието си, говорят много малко. Но ви поканих и заради това, че днес разбрахме, че с 5% ще се увеличат пенсиите от 1 юли, но не за всички пенсионери по така нареченото златно правило. Достойните доходи могат ли да бъдат достигнати по някакъв начин от пенсионери, преподаватели, от нас обикновените хора? Добър вечер на вас. И какво предвиждате вие, да? И на вашите зрители. За мен е чест, че тази вечер представям пред публиката и пред зрителите ви, да, България на труда и разума, тъй като тя участва за първи път на избори. Това, което бих искала да кажа за нея, е, че тя от създаването си, което е много преди регистрирането и през февруари 19-та година, не е изменила въобще на идеята България извън Европейски съюз, извън НАТО, извън Евровалутен борд, както и забрана на НПО-та и частни съдебни изпълнители. Вашият лидер говореше и за нещо друго. Премахване на парите в целия изборен процес. Да, той предполагам, че ще бъде гост при вас. И ще нека ви... да си дойде най-напред. Ще ви обясни, да. Той си идва, тези дни си идва. Браво. Добре, можем ли сега, разглеждайки социалната дейност, както аз ви попитах, какво предвижда вашата програма, с която вие ще мотивирате хората да гласуват за вас, достойните доходи за преживяване и за достойни старини? Ами нашата социална политика е насочена към стари, болни и деца. Болните и пенсионерите ще бъдат преразгледани всички пенсии, както вие споменахте преди малко. Защото не може един инвалид да живее с 200 лева пенсия и един обикновен с 300. Така е, да. Много е трудно. Всеки месец те са изправени пред избора да си купят лекарства или да си купят храна. Или да стоят гладни или пък болни. Да, а за тези, на които ни предстои да се пенсионираме в недалечно бъдеще, да, предвиждаме пенсионна възраст 55 години за жените, 60 за мъжете при 30 години трудов стаж. Но то така е било до преди 30 години. Да, ама сега не е така. Да. За старите също предвиждаме тези, които са в старчески домове. Бизнесмени, да, които по някакъв начин решат да подпомагат старчески дом, да ползват данъчни облекчения върху сумите, за които са помагали. Или са давали дарения. Относно децата. Децата са със специален статут. Да. 2 години платено майчинство, безплатни детски градини, безплатно образование, безплатни учебници и подпомагане на родителите за закупуване на жилище с безлихвени кредити. Това е много хубаво, което казвате, госпожо Цветкова, но това не означава ли, че трябва да има една почти 100% заетост на хората в държавата, които да произвеждат, за да могат да се генерират пари за всичко това, което вие говорите? Да, разбира се, това е заложено в нашата програма. И всеки, който пожелае, аз съм я донесла тук да я видят, да, всеки, който пожелае, може да задръжте влезе така, на страница. Да я покажат. Да. Може да влезе на страницата, да, на БТР и да се запознае по-обстойно, тъй като, може би, не всички още знаят за нея. Тук възниква въпроса, който зададох и на вашият лидер. Как да превърнем България в държава на труда и разума? Кой този въпрос е залегнал ли във вашата програма? Ами с труд. Да. Точно за това сме предвидили в тази програма, както казах за децата, до сега никой не е говорил за малцинствата също така. Да.
Това е един много сериозен проблем, тъй като напоследък, според справките, 160 хиляди младежи не работят и не учат. Като голяма част от тях са с ниска грамотност или почти неграмотни. Четат, но не разбират това, което четат. Не могат да осмислят. За тези хора ние сме предвидили програма, тъй като преди време се обявихме и за защита на занаятите. Ние сме предвидили програма, по която те да бъдат включвани в обучение, в професионални центрове, в занаяти. Да. Съвсем скоро бяха в Чипровци. Въпреки, че много добро впечатление ми направи историческия музей, така някакси ми стана много кофти, като казаха, че само няколко жени все още тъкат тези килими. Време е все пак младите да поемат щафетата. Да, и при цялата тази армия от безработни хора... Ние направихме така и аз се надявам, че вие ще се опитате да премахнете наистина тази негативна част от нашия живот, че привлекателни професии, професии и занаяти, които могат да докарат наистина доста средства на държавата, ги обявихме едва ли не за анахронизъм в днешно време. Затова са останали 3-4 жени, които могат да вършат тази работа. Да, може би нископлатеният труд е причина за всичко. Защо това. Е нископлатен? А ние сме предвидили тези, които се наемат да обучават такива младежи, да бъдат допълнително стимулирани. А пък младежите вече, ако не желаят да се обучават, това си е техен проблем, защото няма да се толерират хора, които нито искат да работят, нито да учат. Трудът се гарантира и защитава от закона, както е написано в нашата конституция, но не винаги е така. Ето, например, ние говорим за повишаване на доходи, за откриване на нови работни места, но вие виждате, че в момента тече една инфлация. Днес прочетох една новина. Искам да ви кажа, че олиото вече ще струва около 5 лева за 1 литър. А в същото време доходите... А в същото време и няма причина да е толкова. В страната на работещите бедни живеят хора с по 250-300 лева. Как става това? Ами много трудно. Точно за това беше написана и тази програма, и много точки в нея, като подточки, в които ние искаме да се възстанови селското стопанство. Да. Икономиката. Като... Преди това, обаче, трябва да се направи една много обстойна ревизия, да се знае точно какво имаме в държавата си. Не това, което пишат в разни справки, а пък всъщност нищо не произвеждаме. Защото когато стана пандемията, ако си спомняте миналата година, в първия ден, в който я обявиха, видяхте какво се случи в рамките на Европейския съюз. Всяка страна си затвори границите, изгони работниците, и вече си се капсулова с своите собствени ресурси за оцеляване на нейните си хора. Никой не го интересуваше за съседите му или за общността. И това много ясно показва какъв съюз е това. Че ние не сме пълноправен член на този съюз. Правилно, аз и с вашият лидер разговарях по този въпрос, когато го включихме директно от Нью-Йорк. Но мисълта ми беше и за нещо друго. Ето, задават се избори. Нали, всички почваме да говорим как ще се направи, какво ще се направи. Но аз никъде до този момент, извинявайте, госпожо Цветкова, не видях срокове. Ние ще, влизайки в парламента, обещаваме първата година да направим едно или две неща, да променим един или два закона. Защото той за повече не може да се мечтае в тази ситуация. Ами ние не сме поставяли срокове, защото нашата програма отдавна е готова. Да. Сме готови да я реализираме. Не, когато вече се влезе в парламента, да, тогава говоря. Евентуално, ако имаме такава възможност. Помислено е за доста много неща. Как да се запазят горите. От 2 години ние имаме залесителни кампании. Като кампанията се нарича Засади дърво. Знаме тази кампания. Да, миналата година ние участвахме в наша такава кампания, въпреки че пандемията малко ни обърка. Засадихме такива дръвчета и ги подарихме на хора, които могат да продължат да си ги отглеждат.
Добре, с какво ще привлечете вниманието на избирателите, така че те да се ориентират към БТР? Не... Ами с трудовата заетост. Не състава БТР, България на труда и разума. Мисля, че трудовата заетост е основното. С гарантирани добри условия на труд, с пълен пакет платен отпуск и всички необходими неща. Вие говорихте и за премахването на парите. Аз го споменах от предизборните кампании по време на подготовката за изборите. Дано и това да стане, но в този контекст не трябва ли да има малко по-сериозен народен контрол над всичко, което се прави, включително и над нас, медиите? Държавен контрол. Народен, да го кажа. Народен, да. Но ние предлагаме държавен контрол. Да. Тъй като в момента, като че ли всеки си прави кой каквото си прецени и както си го прецени. Ние предлагаме по повод селското стопанство да се изградят стокови тържища и стокови борси. Да. Където срещу минимално заплащане на сергия производителите да могат да си предложат продукцията. Предлагаме изграждането на такива складови борси. Миналата година бяхме в Кюстендил. Там се случи нещо много грозно, което видяхме. Влизаха тирове от Гърция с череши. Да. А въпреки, че реколтата при нас беше много добра, а на нашите производители бяха раздадени едни пръстенчета 20 мм. Да. Диаметъра. През които, ако черешата преминава, се изкупува. Да. Ако не преминава, значи тя е по-едра и не се изкупува. Няма логика във всичко това. Тази година аналогично е с розите. Унищожават се цели масиви, защото изкупната цена е 1,60. На работниците се плащат стотинки, които няма дори за един хляб. Добре, как... Ние предлагаме държавата да се намеси с създаването на производствени цехове, където не да се изкупи розовото масло. Нали? Да, в момента, примерно, нали, да. Това е пример, тъй като сме в Розобер. Да се изкупуват крайни продукти. Не да се продаде само розовото масло. Ами, че ние не можем ли да си произведем кремовете и шампуаните, вместо да ги внасяме? Ама искам да ви кажа, че в някои държави е забранен износа на суровини. Те си ги преработват и продават готова продукция. Да, точно така. Да. Не да, както вие това казвате... Това е влязло и в нашата програма. Да. Така трябва да бъде, но както виждате... Както също така, възстановяване на напоителните системи. Никой не знае какво имаме в момента като база. Е, там имаше много тръби и много желязо, да, госпожо Цветкова. Може би са доста поразрушени. И точно затова ние предлагаме и една комисия по прехраната да бъде създадена. Това е много интересна идея. Какво ще представлява тя? Ами точно ревизия на абсолютно всичко, какво действително имаме в държавата. Около пандемията се споменаха, че имаме 200 000 крави. Само. Което е крайно недостатъчно дори за млякото на децата. А в същото време... Скоро беше, извинявайте, че ви прекъсвам, един от лидерите на една друга политическа сила. Той каза, че 600 000 тона ли сме произвеждали месо преди 30 години, сега сме на 100. И внасяме 380. Да. И... Което няма логика. Това, което стана нарицателно, само 2% от репичките са български. Ами... Ние го цитираме непрекъснато, но за да се спре това и да се реализират българските производители, трябва много работа, наистина, и преосмислене на цялата икономическа политика на държавата. И социална, да добавим към това. Ами да, то започна ли да се произвежда, то ще има пари и за социални, и за надбавки на деца, и за всичко останало. Аз споменахте социални. Какво правим с здравеопазването? Какви са вашите така виждания по този въпрос? Ами нашите предложения са за безплатно здравеопазване, което би могло да стане. Да, въпреки, че ще ви опонират и ще кажат, няма нищо безплатно, всичко е платено, но ние имаме осигуровки, ние си го плащаме. Точно така, това не е съвсем безплатно, защото всеки месец ние си плащаме осигуровките. С две думи, както е било преди известно време. Ами горе-долу май трябва да вземем от всички това, което е най-добро.
Вие съгласни ли сте, че трябва наистина това, което е било добро, да не се изхвърля, да, а да се вземат най-добрите му страни и да се продължи напред? Точно така. Ние не сме нито с БСП, нито с ГЕРБ, не сме коалирани с нито една друга партия за сега, точно за това, мигът, че... който се коалирате, вие вече ставате друга партия. Да, не сте защото България на ние труда настояваме и разума, на, да, на нашите си неща. На възстановяване на икономиката, на възстановяване на селското стопанство и производството, за създаване на малки производствени предприятия навсякъде. Имате ли достатъчно специалисти, които могат да помогнат в изработването на една такава стратегия, защото това е много сериозен труд? Да, имаме такива специалисти, както и доста млади хора, които се интересуват и биха искали да съдействат по тези програми. Да кажем няколко думи, ние не споменахме и онези неправдани хора, които имат проблеми с опорно-двигателния апарат, с зрение, с заболявания. Ето видяхте напоследък какво се случи с една от престижните болници на България. Оказва се, че ние живеем в един омагьосан свят. Към нашата програма имаме и едно друго виждане. Искаме да възстановим също така всички минерални бани, рехабилитационни центрове. В момента ние работим... направихме в една баня музей на София. Шегувам се, разбира се, да. Точно тази, да. Тъй като ние имаме 500 до тук термоминерални извори. Които... И само това е течното злато на България. Които в момента въобще не ги експлоатираме както трябва. Има една хищническа експлоатация на абсолютно всичко в държавата. Било гори, било поле, ливади, които са превзети с храсти вече, инвазивни растителни видове. Защото те... А те са жизнено необходими за животновътството. Да, да, но тези ливади, те се получават пари за тях, вие знаете как. Да, но въпреки това те са в Трън. Да. Е, какво да се прави? Да, но специална закрила и подкрепа на държавата е необходима за тези категории, за които ви казах. Да, и както и може би поправка на някои от законите. Както сме предвидили за бракониерите, за лечебните растителни видове, закрила също така на това, което казах преди малко, на термалните извори. Да. А възстановяването на един такъв извор възстановява селище. Поминъка на селището. Да. Дори и само той. Една минерална баня с един лечебен комплекс до себе си дава работни места. Не само това, тя дава и пари дава на съответната община. Да, да, на съответната община. Или кметство, зависи какво е. Да, ние имаме предвидена такава програма. В момента работиме по нея. А не трябва ли да помислим, понеже говорим за социални дейности, за адекватни детски надбавки? Да, това е една от болните теми на обществото. Да, аз мисля, че ги споменах преди малко. Ама искам да... Аз ви чух, но какви трябва да бъдат те според вас? Защото какво трябва да покриват според вас по-точно? Ами трябва да покриват един минимум за нормален живот на детето. Според цените, които имаме сега, детските дрешки са страшно скъпи, обувщиците са страшно скъпи, учебници, помагала... Може би трябва да се помисли точно за намаляване на тези продукти. И субсидиране, естествено, при производството им. Да. Какво друго предвиждате в вашата програма? Защото в областта на социалната политика и така възстановяването, както споменахте, на селата, трябва да се направят много неща, защото трябва да се популяризират... Примерно някои села, в които почти няма никой, който да живее, могат да се направят някакви постъпки пред съответни органи. Тези села по някакъв начин да бъдат съответната община, да ги даде на някой, да възстанови тези къщи, да стане нещо, да има живот българското село, защото то не е изхранвало. Да, и е доказало, че всъщност е изхранвало много по-многолюдно население, отколкото сме сега вече 6 милиона. И би могло отново да ни изхранва. Ние бяхме и 9 точно, милиона. Да, да. Точно с възстановяването по тези програми. Ето руините се виждат. Това е и почти това, в цялата страна. Една нация, която остава да се разрушат църквите,
това е църква. Ние не заслужаваме много неща. Към нашата програма работиме по още един проект, който засяга точно такива рушащи се обекти. Както и много такива исторически места, които не са добре популяризирани. Почти всичко е в развалини. Ама така е, защото ние... Едно селище може да... Възстановявайки един такъв обект, дали ще бъде с екопатеки, дали ще бъде с пещерен туризъм, дали ще бъде с селски туризъм, нали, едно такова селище се възстановява с... дори с един такъв обект. Защото като гледам тази църква и тези разрушени къщи, ние като че ли се обръщаме към Бог само когато имаме критичен момент от живота ни, а не показваме на този Бог, че ние ежедневно мислим за това какво трябва да направим. Като хора да се отблагодаряваме, не може само в критични моменти да искаме всичко да се оправи. Да, така е. Много така ни се иска всичко да стане с магическа пръчка, макар че това не е възможно да стане. Но всичко е свързано с много работа. И то не много, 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 много работа. Много, много работа, да. Нищо всяко не идва, едно нещо трябва да бъде погледнато на тази земя, и ако ни го потърсим, реставрирано. Да. Вие все пак успяхте ли във всички региони на страната да създадете листи? Да, успяхме. Днес беше последната регистрация в Перник. Във всички други покрихме. Всъщност покрихме всички, да, с днешната. Еми сега не ни остава нищо друго, освен да чакаме денят 11 юли. Това вече зависи от разума на българите. Вие казвате в вашият преамбюл, че сте създадени за да популяризирате и образовате българските граждани относно новите идеи, както сте записали, макроикономическата сфера и така нататък. Да. Но това струва пари. Кой ви издържа? Ами за сега само самофинансиране от членски вноси и дарения. Нищо друго. Успявате? Да. Ние нямаме никакви спонсори от олигархия, от бивши политици и такива. Значи, вие показвате как с... Но така... затова пък имаме доброволци, които доброволно извършват доста неща. В България не се прие закона, не знам... Не, не се прие за доброволчеството. Не знам какво попречи в парламента. Обсъждаше се доста дълго време, но нищо не стана. Както и закона за възрастните хора. Поне ще ви помоля да направите така, че влизайки в парламента, той да бъде предвижен напред. Той стои с години вече. Ами дано да успееме. И нещо друго, което е много важно, дано да направите така, че българският лев да стане наистина независим. Това е стремежа. Но не е лесна работа. Разбира се, че не е лесно. И ако трябва да повторим това, което вие казахте, в края на краищата за всички ще има едно достойно заплащане. Да. Много ви благодаря. Поговорихме с госпожа Цвета Цветкова от България на труда и разума, политическата партия, за основните принципи в тази политическа формация. Както на тях, така и на всички, желаем успех на 11 юли. Ще се видим до тогава, надявам се, още веднъж или два пъти. Благодаря. Благодаря ви. Лека вечер. Лека и на вас. Благодаря.